И хвоста хора, аз съм Кокемон, добре дошли в днешния клип. И да, знам, PogChamp, Кокемон, качи клип след 2 месеца и половина, какво се случва. И да, знам, че имате много въпроси от сорта на това, защото не съм качвал клипове. Буквално всеки ден получих те въпроси, нали, къде бях, какво стана, защо ни качвам. Някои хора си мислиха, че Fortnite ми е омръзнала, други хора си мислиха, че просто ми е омръзнало да снимам и така нататък. Така че в този клип като цяло малко ще си поговорим сега в началото, ще ви обясня причината горе-долу, за която не снимах и ще си поговорим просто някои неща на канала и така нататък. И по-ше просъкаме малко Fortnite. А първо, какво става, бойс? Наистина ми липсваш супер много. Както си делят заглавието, искам да кажа, че се завръщам. Така че отново ще си има редовно клипове, естествено на Fortnite главно. И ви обещавам, че ще бъдат много яки. Имам някои много яки идеи и нямам търпение да ги видите като цяло. Знам, че имате много въпроси. Първо искам да ви се извиня за това, че не ви казах нищо през това време. Защото някои хора даже се притесняваха за това къде съм, дали нещо не е станало. И аз не казах нищо, което е моя грешка и за което се извинявам наистина много. Причината, по която не казах нищо, е, че аз самия не бях сигурен в това, какво искам да правя с YouTube и кога мога да се завърна и кога бих искал да се завърна по-скоро. Така че просто аз не бях сигурен и иска да ви дам някакви обещания, където не мога да спазя или няма да спазя и така нататък. Затова не ви казах нищо. Причината, заради която не снимах, е, че бърнаут. Аз съм си виновен. Знаете какво е бърнаут? Означава, че просто се изморих да правя нещо и в моя случай се изморих да правя клипове. Знам това да учи много тъпо, ако го слушате отстрани, но ако сте правили клипове и сте се занимавали с YouTube, знаете, че клиповите отнемат ужасно много време и усилия. И в моя случай аз просто не си прецених времето и усилията, които трябва да дам спрямо моите възможности и затова просто с две думи се претоварих, работих твърде много за твърде малко време и някак това желание за правене на клипове се загуби някъде и реших малко да си почина с надежда, че това желание ще се завърне. И това желание за доста време не се завърна до около преди 2 седмици и от тогава, откакто ми се завърна това желание, планирам клипове, мисля идеи и просто от тогава работя, за да може от сега нататък всичко да се е точно и такива неща да не се случват. Обещавам ви, че от сега нататък графика ми спрямо YouTube и спрямо истинския живот ще е много по-добре, за да мога да комбинирам тези две неща, за да има редовно клипове и все пак аз да съм добре и да не се случат такива работи. Така че наистина съм много хайпнат, съм бил толкова хайпнат да правя YouTube от ужасно много време, така че наистина нямам търпение да видя какво предстои в бъдещето за този канал. Също ви обещавам, че ако случайно друг път се случи да трябва да спра за толкова дълго време и за което и да е време като цяло, обещавам, че ви кажа, за да знаете, да не се чуете както този път, отново ви се извинявам. Също ми се чувствам някак, че ви разочаровах за това, че не снимах толкова много време. Наистина ми е тъпо, така че наистина ви се извинявам за това също. Също знам, че в момента канала ми е леко умрял, доста наясно с този факт, така че се надявам лека по лека да се върнем както беше преди, ако може и повече от преди. Но най-важното е клипове да са хубави, вие да ги харесвате. Така че надявам се да не сте ме забравили, бойс. Аз съм много хайпнат. Също ако сте нови за първ път ме виждате, може да се абонирате за канала. На 15 000 съба ще има giveaway, така че колкото по-бързо ги направим, толкова по-бързо ще има giveaway. Също може да харесате клипа, не е задължено, но ще го оценя наистина супер много. И в момента нямам никакви сапортери, което е напълно разбираемо, все пак не съм качвал от 2 месеца. Така че ако ми спомняте кой е Кохимо едно в Item Shop-а, ще го снимам наистина много после, ако си купите нещо, може ми правите снимка в Discord, линк в описанието и ще бъдете в едно следващи видеа. Така че хора, много съм хайпнат за това, което предстои, мисля, че ще ехте как дрънкам. Сега нека отидем и да поиграем малко Fortnite. Така хора, в първата игра ще отидем в Weeping. Дали ще нека се опитаме да направим някоя друга хубава игра. Стой на едно място, да мога да шибам, така. Това беше бот, нали, не ме ми даде снайпер, което, нали, не е най-хубавото първо уже, което мое да имате. Вау, това е прекрасно, това бърста, точно това искам да виждам. Окей, това всъщност вече е хубаво, мерси за шотгън игра. Ваша зоната е дали... Окей.
Ай, third party-то, човек. Това беше прекалено близко. О, ей го и другия с RPG-то. Точно това ми трябваше да ме задържат в зоната с някой с RPG. Така, умри. Просто умри. Аз наверно съм умрял, защото няма мога да стигна. Абсурд да стигна за това време в зоната. Никакъв шанс. Освен ако я намеря метки, това по пътя съм умрял. О, моля. О, бойс, може и да оживеем. Holy shit, може и да оживеем. Въпреки, че почне да бие по две, като се затворим. Но евентуално може и да оживеем. Освен ако не вземем още поне един медкит, не мисля, че имаме шанс. Ще мина просто и тук през риски случайно, ако някой е бандаже. Окей, медкит. Така, сега затворя. Ще взема медкита и бягам. Още един. Изехме още медкит. Вау, това е actually супер... Лъки, из другата зона е пак на майната си, но, нали, това е много добре, вземем още един медкит. Ако бяха 24, ще е по-добре. Така, чудесно, в зоната сме стигнахме, взехме медкит, сега ще го сложим, всичко е прекрасно. Окей, не ми стрелна шотгана. Какво е това? Мамка, бате това, защо сложи трапа вече, защо сложи трапа, fuck, unlucky. Та, направо се прихвърлям в другата игра. О, има и пред мен човек. И той беше бот. И още един. Билднах твърде много за абсолютно нищо. А, ясно. Ха? Той не се е скрил, той замина. Окей, този... Какво точно прави? Това трябва да е бот също, нали? Да. Определено е бот. Окей, смисъл 4 кила, нали, бяха и 4-те ботки, което не знам как да го чувствам. Тивам са бия, бойс. Ха? И лека нощ... Имаш снайпер, обаче има много хилвания. Почитам си хелванията пред снайпер, честно казано. О, а, не е бот. Окей, това беше интересно. Човека буквално не направи нищо. Не беше бот, но беше доста слаб. Ей, последните трайхарди в играта. Да си знай. О, бате. Имам зона и сама единствения тук на планината. I mean, това честно ли? Това не е честно. Отивам, събивам. Let's go, boys. Това са двама от тримата последния. Hello, dear. И ти умря. Това е бот, който бот успява машибни. Това е траш. И остана последният човек, който е точно отпреде. Окей, okay, малко 19 демидж. Още 19. Още 19. А те да си знае.
Well, GG boys, ако ви харесва този клип, поставете по едно лайкче, аборите, коментирайте. Играта беше окей, имахме доста ботки в нея, но победа си е победа, тъй че се видим следващия път, boys, и до тогава.